Entgegnet Maja, sagte er. Wir nicht bitte. Also passiert, Maja, wisst ihr, Kuckuck hat gesagt. Seht, was wir, Maja. Sagte, ne sind Priklotschuhe, Kuckuck hat Spätschuhe, du kannst dich gewollte. Kannst du sehen, Pied, Maja. Să zăiște, să pustoia, să căte. Така cât mă ghetătă, să coică, подхождам. От детето знам да не чета ли чай, ще казвате ли не? Добре, дайте ми за първия, който заминава. Не мога, той вече се мина. Дайте ми за следващия влак. Ето ви един билет за село Тупница. От пети коловоз. Следващия. На къде тръгна? Тръгвате от тук направо. Като викате числото 5, спирате и чакате. Ясно. Разбрах ви идеално.